бялото на гъсто. Малче няма нищо бяло и е по-дребен и по-сив. Чико, къде е Марин? Маринче! Хайде, тичай, къде е Марин? Иди да го видиш. Ето тук. Ей тук. Сега само да свърша клипа. Каква пантера. Марине, Марине, Марин, мряу, мряу, ела мряу, ела мряу, Марине, Марине, мряу, мряу. Теги, Марин. Не ме опитайте. Стига дей! Сантия! Котки тя да сме. Къде се е скрил Марин? Красите? Еха.